Искам да я забиеш, най-добрата свалка. Ще ти дам 50 лева. Трябва да спреш 3 момичета и да успееш да ги целунеш някъде по лицето. Някъде. Да, 3 момичета. 3 момичета. Добре. A few moments later. Може с него, ще го броя. Ще го броиш. Да. Между другото, миналия път помниш ли, че ми говореше за това къде тренираш. Между другото, искам да ти кажа, че много го уважавам това нещо. Мерси. Затова искам да ти кажа Евала. Просто Евала, искам да те прегърна. Евала, може да те целуна. Не по... Брат, аз си казах момичета, ама ти почна с очета, ева. Ще го броя, ако просто кажеш какво харесваш нея. Искам да я забиеш, най-добрата свалка. Имах един ден една любов. Най-голямата любов, която значеше много. Очите й бяха най-щастивото нещо на света. Усмивката й беше най-голямото нещо на света. Красотата й беше невиждана до сега. И след това видях нея и забравих за всичко до сега. Тази красота до сега не съм я виждал. Няма да я видя повече, защото тази красота е невиждана. Повече думи нямам. Добре. За твоята красота. Нека тя да каже нещо като за финал. Пожелавам ти да намериш любовта в живота и да си заживеете супер и всичко да е топ. Аз имам любов вече. Сега това, което мога да предложа аз е приятелска преглътка. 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 Прегръдка. Прегръдка, ами не знам, вие си решавате. Добре, ето приятелска. Ето, приятелска.